Здравейте! Аз съм инженер Диана Илиева и ще ви представя някои основни промени в нормативната база по здравословни и безопасни условия на труд през 2013 година. Всички промени в нормативната база се отразяват своевременно в нашето онлайн обучение по безопасност и здраве при работа, с което може да се запознавате на адрес edu.odgovori.info. Промените в Закона за здравословни и безопасни условия на труд са по-скоро козметични, те касаят фонд условия на труд и са в сила от 1 януари 2014 година. По-съществени промени има в наредба 7 от 1999 година. Те са свързани с плановете за предотвратяване и ликвидиране на бедствия и аварии. С това наименование бе познат плана, който се изискваше да бъде изготвен съгласно наредба 7 и този план бе един от редовните елементи при извършване на проверка от представителите на инспекция по труда. Особеното при него бе, че се изискваше да бъде утвърждаван ежегодно, независимо дали има промени в този план или няма. С наредбата за изменение и допълнение на наредба 7, обнародвана в брой 24 на Държавен вестник, на практика изискването за този план бе премахнато. Глава 12 на наредбата се преименува от дейност при аварии на дейност при бедствия аварии и прави препратка към Закона за защита при бедствия, като изисква изготвяне на авариен план в съответствие с член 35 от закона, само за обекти, представляващи строежи първа, втора и трета категория по член 137 от Закона за устройство на територията. Друга промяна в наредба 7 е свързана с глава 9 – борба с пожари, като са отменени изискванията, свързани в описани в главата, и е направена препратка към изискванията на наредба 1 римско за 2337 от 2011 година. Това е наредбата, която определя правилата и нормите за пожарна безопасност при експлоатация на обект. С тези промени, на практика, за обектите, в които броят на работещите е по-малък от 5, вече няма изискване за изготвяне на план за предотвратяване и ликвидиране на аварии, а в тях могат да се изготвят само вътрешни правила и инструкции за осигуряване на пожарна безопасност на територията на обекта. През месец март претърпя промяна и споменатата вече наредба 1 римско за 2377 за пожарната безопасност. Два основни елемента изискват нашето внимание. Първият е свързан с въведената препратка към точка 5 от стандарта защита срещу пожар, носими и возими пожарогасители, част 1 – подбор и инсталиране. Тази препратка е свързана с изискванията за начина на монтаж на пожарогасителите. Както всички знаем, стандартите не са задължителни, освен ако в нормативен акт не бъде направена препратка към тях. В този случай имаме точно това. Основните задължения, свързани с монтажа на пожарогасителите, са следните. Пожарогасителите трябва да са на видно място и лесно достъпни. Задължително трябва да са на закачалки, скоби или в незаключени шкафове. С други думи, не могат да бъдат поставени на земята. Горната част на пожарогасителя не трябва да бъде на повече от 1,5 метра от пода, а разстоянието между дъното на пожарогасител, който е монтиран на закачалка или скоби, и пода не трябва да бъде по-малко от 3 см. Друга съществена промяна в наредбата е свързана с пожарогасителите, които закупувате, и задълженията за документацията, свързана с тях. За закупени след 4 февруари 2013 година пожарогасители задължително трябва да имате копие от декларацията, която производителят е предоставил на дистрибуторите или вносителите, с която се удостоверява, че продуктът съответства на изискванията за гасителна ефективност и че е произведен от производител, който има внедрена и сертифицирана система за управление на качеството, съгласно стандарта ISO 9001 или еквивалентна на тази система, която включва задължително документирана писмена процедура за контрол за съответствие на продукта с изискванията за гасителна ефективност. Още една промяна в наредбата за пожарна безопасност е свързана с посочването на конкретни изисквания към складовите помещения без стелажи. Съгласно промените, материалите в такива складови помещения без стелажи могат да се складират на фигури с площ до 100 квадратни метра, като трябва да бъдат осигурени проходи с минимална широчина от 90 см, които да са обозначени с ограничителни линии. Ако няма автоматична пожарогасителна инсталация, височината на фигурите не може да превишава 3,5 метра. Нови правила има и по отношение обученията за квалификационна група. На 5 септември 2013 година влязоха в сила промените в правилника за безопасност и здраве при работа по електрообзавеждането с напрежение до 1000 В,
с които са поставени нови изисквания към фирмите, които извършват обучение за квалификационна група, както и изисквания към работодатели, които провеждат собствено обучение. Промени бяха направени съответно и в двата правилника, които регулират изискванията за здраве и безопасност при работа при над 1000 волта. Основните промени, свързани с изискванията към фирмите, които извършват обучение за квалификационна група, са свързани с това, че вече не е достатъчно при до 1000 волта да има регистрация в инспекция по труда, а при обучение за придобиване и потвърждаване на квалификационна група за, за работа над 1000 волта да има разрешение от министър на икономиката и енергетиката. Вече могат да извършват обучение за квалификационна група само следните организации. Енергийни предприятия, които имат лиценз по закона за енергетиката, центрове за професионално обучение, които имат лиценз за професионално обучение по професии като електротехник, електромонтьор, техник на енергийни съоръжения, инсталации и други подобни, висши училища, които имат акредитация за осъществяване на обучение по професионални направления, електротехника, електроника, автоматика и други. Работодателят може и сам да организира обучение, вече дори за пета квалификационна група. За целта трябва да определи със заповед състава на изпитната комисия. При изпити за четвърта и пета квалификационна група, председателят и членовете на комисията задължително трябва да притежават пета квалификационна група, а при изпити за втора и трета квалификационна група не по-ниска от четвърта квалификационна група. В правилниците са посочени и конкретни правила за изпита, задължителен брой на въпросите при писмен тест, задължителна продължителност на обучението. С това, основните промени в нормативната база по здраве и безопасност през 2013 година може да се каже, че са изчерпани. Настъпиха, обнародвани бяха и промените в Закона за здравословни и безопасни условия на труд вече през тази година, в брой 27 от 25 март 2014 година. Основните промени са свързани с новите правила за взривни работи, като очакваме до 6 месеца да излезе и наредба, която да регулира конкретно изискванията. Интересни са и промените, свързани с комитетите и групите по условия на труд, с правата на заместник-председателя на комитета по условия на труд, който, както знаем, е представител на работещите, и съответно представителят на работещите в групата по условия на труд. Съществен елемент е, че представителите на работещите и в комитета и групата по условия на труд вече са защитени по член 33 от Кодекса на труда. Ние ще проследим тълкованията и становищата на МТСП по някои, вероятно, спорни въпроси, свързани с тези промени в Закона за здравословни и безопасни условия на труд. Всяка една промяна, всяко едно тълкование, решение на съд, съответно, което е съществено, съответно се отразява в нашето онлайн обучение по безопасност и здраве при работа, може да видите някои от отзивите на нашите потребители. Те са от съществено значение за нас, защото ние се стараем да направим едно практически приложимо обучение, в което да може да намерите информация, независимо от вашия опит и стаж. Ако искате да сте в час с новите нормативни изисквания, да получите практически решения, консултации, които ние предоставяме в рамките на 30-дневния достъп до всички материали от онлайн обучението, включете се и вие. Вижте повече на edu.odgovori.info.